Днес е Велики четвъртък. Предстоят ни дни на скръб, надежда, но и на велика радост. Нека в тези дни пресеем важното от древното. Нека прегърнем надеждата и на изборите гласуваме с чисто сърце и по съвест. Аз вярвам, че българите ще гласуват за непреходните ценности. Свобода, солидарност и справедливост. И това са ценностите на достойните хора във всички епохи. Ние вярваме в тях, но най-вече вярваме в вас. Благодаря ви и светли великденски празници! Бъдете здрави!